Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Днес ще готвим нещо вегетарианско. Едно ястие, което аз много добре си спомня от моите студентски години и което много обичам. Това са пълнени гъби с сирене. Рецептата малко съм променил в годините, но горе-долу става същата. Какво ще ни трябва за това? Разбира се, пресни гъби, каквито имате. Може култивирани, може горски или някакви други, каквито и да са пресни и да са средно голями. Да не са малки, да не са и огромни, много големи. Така, разбира се, два вида сирене. Това е бяло саламурено сирене, а това е пушено сирене. Може да бъде кашкавал, пушен кашкавал и така нататък. Една глава лук, 2 яйца, парче масло, 2 скилитки чесън, една чайна лъжичка куркума, черен пипер и сумак за поръсване. Започваме с почистването и измиването на гъбите. Ще ви покажа един много интересен начин за миене на гъби. На тези, които не го познават, ще ми бъде интересно. Ето го и начина за почистване на гъбите, който обещах да ви покажа. Значи слагате в подходящо съд гъбите и ги посипвате с 2-3 супени лъжици брашно. Каквото брашно имате, може с сол също става. Просто ги посипвате отгоре, след което ги напълвате с вода. Толкова, че да започнат да плуват във водата, както в момента, и ги разбърквате. Оставате ги така за няколко минути и после пак ги разбърквате. Ще ви покажа след малко крайния ефект. Ето, драги приятели, вижте каква стана водата, кафява, как се отцвети брашното, тъй като пое от мърсотията на гъбите. А вижте гъбите какви белички хубави станаха. След малко ще ви покажа какво остава на дъното на легена. Така, вижте, изсипваме водата, макар че не остави да се утаи, но все пак ще видите накрая брашното, вижте, всички пясък, всичко остава в него. Така, в рамките на 10 на минути по този начин, без да си давате зор, леко може да се отървете от мръсотията по гъбите. Измитите гъби махаме пънчетата и почистваме от ципите. И почистените гъби вече нареждаме в тавичката, в която има хартия намаслена. Гъбите вече са наредени в тавичката. Така съвсем леко посоляваме отгоре и слагаме във всяка гъбка по малко парченце масло. Така, в една купа сме намачкали сиренето, слагаме тиганче, в което наливаме не много, малко хубав зехтин, задължително хубав зехтин, в който започваме да пържим ситно нарязания лук. Нарязали сме на ситно лука. Така, лука вече е препържен. Слагаме чесъна, който съвсем леко започваме. Загасяме котлона.
добавяме натрошеното сирене. Докато бъркаме е момента, в който трябва да добавим и куркумата. Както и черния пипер. Вижте каква хубава смес се получи. Оставяме сместа да изстине. Ето вече по изстиналата смес. Вижте колко интересен цвят има от куркумата. С нея започваме да пълним гъбите. Слагаме горе-долу по една лъжичка, първоначално, на всяка гъбка, докато напълним всички гъби, но така, че да оставим малко местенце, защото отгоре ще има още нещо. Така, в купа сме настъргали пушения кашкавал. Чукваме първо едното яйце, защото сместа ни трябва да бъде рядка. Така, надмачкваме, объркваме добре кашкавала и яйцето. Дай като гледам, това количество е достатъчно, за да допълним гъбите. Единственото, което е, ще добавим тук малко сумак за цвят и по-хубав вкус. Така, и започваме да пълним гъбите. Ето, скъпи приятели, нашите гъбки вече напълнени. Вижте колко са красиви. Те чакат да бъдат сложени в печката. Фурната загрява. Ще ги печем първоначално 5-6-7 минути на температура 220 градуса, за да се стегне яйцето, след което ще намалим температурата на 180 градуса и ще ги печем още около половин час. Ще се видим скоро. Ето нашите гъбки, вече опечени. Вижте как апетитно изглеждат. Малко са се посвили, малко изтекал сос. Сега ще ги изчакаме малко да изтинат и ще ги опитаме. И така, скъпи приятели, време е вече да опитаме нашите гъбки. Взимаме една. Вижте отгоре каква коричка е хванала, затова ще я отрежем отдолу. Ще е по-лесно да се отреже. И ще обърнем пак обратно, защото има по-хубав цвят. Ето вижте, погледнете. Вижте, тук е слоя с сиренето, куркумата, отгоре пушеното сирене с яйцата. Така, сега да опитам. Искам да ви кажа, че неочаквано добър вкус. Пикантно от черния пипер и от куркумата. Усещате всичко. Усещате сиренето, усещате пушения кашкавал и най-вече сочните гъби. Не се колебайте, просто направете, че ще останете доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!